хора! Сега ще ви покажа как можете да играете собствен сървър в стила Brainrot. Ама аз не знам как на PlayStation 5 или PlayStation просто или Xbox. Ама на телефон знам. Ето, сега ще ви покажа. Опа, влизате ето тук и сега търсите сървър. Влизате в сървър, чакате да зареди това нещо. На вас може да стане за под 5 секунди. Летно. И чакайте само да зареди малко. И тук трябва да дадете 79 Robux, да може да играете в собствен сървър. Ето, аз нямам Robux, ама вие като вземете тук, купите Robux и ще можете да играете собствен сървър. Ама не знам дали всеки път се плаща или не, ама май един път като платиш, всеки път можеш май да играеш сам. Но вие ще разберете. Това беше от мен и край.